Здравейте на всички! Днес ще разгледаме тестер за качество на водата Erminrich Mokar Kuti 30. Той измерва 5 ключови параметъра на водата, помагайки да се определи нейният състав, нивото на здравословна безопасност и годност за пиене, както и употребата и в готвенето. Киселинност, общо разтворени твърди вещества, соленост, проводимост, температура. Инструментът може да се използва за проверка на водата в аквариуми, басейни, природни и индустриални водни резервоари, проточни филтри, домашни кани за вода. Тестерът е полезен и за професионалисти в лаборатории, спа центрове, медицински работници, служители в хранително-вкусовата промишленост и много други. Както виждаме, устройството е опаковано в много хубава кутия с качествен картон. Нека най-накрая отворим кутията и да видим какво има вътре. Ето го и самия тестер за вода. Предлагаме 3 буферни разтвора, включени в комплекта. За измерване на киселинността както и международната гаранция и кратко ръководство за употреба. Пълната версия на инструкциите можете да изтеглите от линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че за това устройство важи гаранция. 5 години за фабрични дефекти, което е много приятно. Това устройство може да определи киселинността и алкалността на водата в диапазон от 0 до 14 pH с точност само плюс-минус 0,05 pH. За повишаване на точността на измерванията, преди да използвате тестера, се препоръчва да калибрирате уреда с помощта на буферни разтвори. Тестерът определя общото количество разтворени частици в диапазона от 0 до 200 000 ppm, електропроводимост от 0 до 200 000 микросименса, соленост от 0 до 25%, температура в диапазона от 0 до плюс 60 градуса по Целзий. Единиците за измерване на температурата могат да се сменят от Целзий на Фаренхайт. Също така показанията могат да се задържат на екрана с помощта на бутона Hold. Грешката при измерванията на електропроводимост и соленост е плюс-минус 2%. За провеждане на тестовете е достатъчно да потопите сондата във водата. Не е необходимо да потапяте целия уред изцяло, само върха на уреда. Тоест потапяме уреда до тази част. Искам да добавя, че уреда е лек и стои добре в ръката. Корпусът е здрав и вдъхва усещане за надежност. Уредът изглежда красиво и скъпо. Това е всичко от мен. Благодаря на всички за гледането. До нови срещи!